Сега ще решим една задача по метода на най-малките квадрати, която включва различни видове функции. Задачата е да се приближи таблично зададената функция по метода на най-малките квадрати с следните 4 функции – логаритмична, експоненциална, степенна и линейна. Да се избере най-подходящата от тях и да се прогнозира стойността на функцията при х равно на 1,5. Да изберем, например, 7. Значи решаваме 7 задача. Въвеждаме х. 1,1, 1,1, пак 1,1, 1,3, 1,9, 2, 2, 2,4, 2,4, 3. Накрая затваряща скоба. Това е х. Въвеждаме y. 2,2, 2,7, 2,5, 3, 3,6, 3,7, 3,4, 3,9, 3,8 и 4,3. Сега ще дефинираме 4 функции. Първо да дефинираме логаритмичната. Няма как всички да бъдат с еднакви параметри, затова нека на първата функция параметрите да са А, на втората Б, на третата С и на четвъртата Д. Нека и функциите имат различни имена. Нека първата да е F1. Клюмба от AX, A1 плюс A2 по логаритъм от х. Втората функция. По подобен начин ще я въведем, затова използвам записа на тази. Нека B да са нейните параметри, функция на х. Тя е от вида B1 по експонента от B2 по х. Затваряме скобата. Ще сложа точка и запетая на края на реда. Функцията F3. Клюмба CX. Тя е от вида A по х на степен B. Значи C1 по х на степен, тук трябва по елементно степенуване да използваме, C2, точка и запетая. И последната функция е F4, тя е линейна. Тук може да приближим с линейна функция и чрез командата polyfit xy1. Но тъй като имаме и други такива функции, можем и тази да я направим като нелинейна. И да видим с LSQ Curve Fit какво ще се получи. Значи последната функция, нека D да са нейните клюмба от DX, D да са нейните параметри. D1 плюс D2 скоба. D2 по х. Точка и запетая. Така, четирите функции са въведени. Въведени са също и F2 не виждам. F2 не се е получило. F1 е... Не, просто е станала със същото име. Значи, нека да се върнем. F1 е тази, а на F1 трябва да сменим името. Трябва да е F2. Ето я, F2.
Ето вече имаме 4 функции. F1, F2, F3, F4. С коефициенти A, B, C, D. И вида им също можем да видим. Ето. A1 плюс A2 логаритъм х, B1 по E на B2 по х, C1 по х на C2 и D1 плюс D2 по х. Тук са ни и данните. Така. Следващата стъпка е да приближим всяка една от тези функции по метода на най-малките квадрати. Всяка една таблицата да приближим с всяка една от тези функции по метода на най-малките квадрати. За целта трябва първо да си въведем някакви начални стойности. А равно 0, запетайка 0 за всички параметри. Точка и запетая. B равно на 0, 0. Точка и запетая. C равно 0, 0. Точка и запетая. D равно 0, 0. Точка и запетая. Появиха се още 4 коефициента. A, B, C, D. Занулихме ги. Сега. Прилагаме командата. А хикс не хикс, а епс. Тук ще получаваме грешката. Нека на първата функция грешката е епс 1. Равно LSQ curve fit скоба F1, A0, значи тук горе трябваше да са A0, B0 и C0. A0, B0, C0, D0. Ще ги поправя след малко. Значи тук трябва да е A0. XY. За сега ще коментирам този ред. Значи, ето този ред трябва да го изпълня още веднъж. Само, че не е така. Така, Enter. После ще го направя. Този ред, тук трябва да станат A0, B0, C0 и D0. Така, ето вече мога този ред да го стартирам. Така, махам му коментара. A, EPS 1, LSQ, Curve, Fit, F1, A0, XY. Така. Ето това са нашите параметри A, а грешката е EPS 1 за първата функция 0,2385. Същото повтаряме с втората функция. Сега обаче изходните параметри ще бъдат B. Грешката ще е EPS 2. Функцията ще е F2, начални стойности B0 и XY. Получаваме нови стойности за параметрите B и грешката 0,4833. Идеята каква е? Колкото по-малка е грешката, толкова по-добро е приближението. Така ще намерим на 4 функции грешките и коефициентите и тази функция, за която грешката е най-малка, тя е търсената подходяща функция. C, EPS3, LSQ Curve Fit, F3, C0, XY. И четвъртата, D, EPS4, F4, D0, XY, така. За да не гледаме нагоре, ето от тук можем да си погледнем какви са нашите стойности на EPS 1, 2, 3, 4. Виждаме, че най-малкото е 0,2385, т.е. първата функция е за нас най-подходяща.
Първата функция е F1, затова пресмятаме стойността на първата функция при стойности на параметрите A и при стойност 1,5 за Х. Това е прогнозирането в тази точка. Ето това е търсената стойност. Графики няма да чертаем, но могат да се начертаят графики. По същия начин, както в случай на една функция.